Здравейте! Казвам се Милена Евстатиева-Делчева и се обучавам в Lotus Forever в курс йога за деца и подрастващи. Днес ще ви представя йога практика за деца 4-5 годишни в детската градина. И нека да започнем. Здравейте, деца! Днес сме тук, за да правим йога, упражнения и да навлезем в света на приказките. Ще ви помоля всеки да вземе мястото на своята постелка. Всеки си има постелка и си седи на нея. Тя е неговото островче. Нека да седнем. Така. И преди да започнем, искам да ви разкажа малко за йога. Какво всъщност е йога? Йога е нещо, което ни дава много сила и ни прави здрави, щастливи и усмихнати. Чрез йога ние ще се пренесем в една различна приказка и ще се забавляваме, докато ставаме силни. Йога ни учи да сме щастливи и да сме по-добри един с друг. А е много важно да се научим преди всичко на доброта един към друг. Нека преди да започнем да направим малко загряващи упражнения, за да подготвим нашето тяло за йога. И така, нека да започнем. Първо, дигнете ръчички и завъртете китките. Така раздвижваме нашите китки. Първо в едната посока, след това в другата посока. Точно така. Браво, деца, справяте се отлично. Нека сега да масажираме и да раздвижим нашите ходила. Защото разходката в приказния свят изисква много сила и ще ни трябва едно добро, здраво тяло. Първо в едната посока, след това в другата посока завъртаме, деца. Браво, справяте се отлично. Нека сега загреем малко ходилото и направим лек масаж към дръжчетата. Нека да благодарим на нашите ходила, че ни помагат и ни дават възможност да ходим, да се разхождаме. Толкова е безценно. Хайде сега да направим същото и с другото ходило. Първо завъртаме. Точно така, в едната посока. След това в другата посока. Браво, деца! Нека сега отново да загреем нашето ходило, да размачкаме и пръщетата и да благодарим и на лявото краче, че ни е толкова верен спътник в нашите разходки. Сега нека да раздвижим и нашите вратлета, като правим кръгчета. Първо в едната посока, бавно, в йога не се бърза, деца. Бавно. Завъртаме хубаво назад. Точно така. Нека сега да направим същото упражнение в другата посока. Нека благодарим на нашето тяло, че ни служи и че ни се чувстваме добре в него. Последното, което ще раздвижим, са нашите ушички, защото е хубаво да чуваме и слушаме всичко с тях. Раздвижваме, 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 раздвижваме. Вече сме готови да започнем нашите йога упражнения.
началото искам да направим едно тъй наречено дихателно упражнение. Да дишаме, за да позволим на тялото ни да се снабди с много енергия. Нека си представим, че надуваме едно голямо балонче. Вие много обичате да играете с балони и това е една от любимите ви игри. Сега ние ще се направим на балонче, като първо издишаме въздуха, който имаме в нас. Можем да сложим ръце на гърдите и да си поемаме дълбоко въздух и да издишаме само през носа. Това упражнение ще направим няколко пъти. Надуваме балончето и издишаме. Надуваме балончето. Издишаме. Още 2 пъти. Вдишваме през носа и издишваме отново през носа. Вдишваме и издишваме. Браво, деца! Вече сме готови да се потопим в днешната приказка. А тя се казва Крис и живота на село. Имало едно време едно детенце на име Крис. То много обичало да ходи на гости на своите баба и дядо. Да сега да се изправим и да се опитаме да направим позата на дядото. Лекичко, който доколкото може. 1, 2, 3, дишаме. 4, 5, 6. Изправяме се бавно нагоре. Сега нека да се опитаме да направим позата на бабата. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не забравяме по време на позите да вдишаме. След като Крис пристигна в село, има хубаво легло, на което много обичал да спи. Било му любимо. Отпускал се на леглото и заспивал. Дишал дълбоко, нека пак да дишаме, деца. Отпускал се, дишал дълбоко. Докато не изгрело слънцето на небето. След това той ставал от сън лекичко. Слънцето обливало лицето му със светлина и топлина. Първото нещо, което правил Крис, е да закуси. Баба му обичала да му прави сандвичи. Хайде да видим вие какво обичате да има във вашите сандвичи, когато станете сутрин за закуска.
Първо ги намазваме с меселце. Намазваме хубаво филийките с меселце. Намазваме. След което, какво искате да сложим? Шунка, разбира се. Вземаме шунката, я слагаме между филийките. Вземаме шунката и я слагаме между филийките. Друго дечица какво да има? Нека да вземем и да останем в тази поза кашкавал. Обърнете се да видите къде е кашкавала в хладилника. Нека задържим така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ето го, вземаме кашкавала и го слагаме в сандвича. Хайде да вземем какво доматчета. Мисля, че са на другия рафт. Хайде да се обърнем на другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Взела бабата доматките и ги сложила в сандвича, след което го затворила плътно. Протягаме се напред да затворим сандвича и седим така. 1, дишаме. 2, 3, 4, 5, 6. След като Крис се назакусвал хубаво, решил, че ще отиде на разходка в гората, където ще види много хубави животни. Освен в гората, той се разхождал. Разхождаме се бавно, за да минем първо през двора, след това през горичката. Разхождал се Крис, след което изведнъж какво да види? Неговия най-добър приятел. Кой е той, деца? Сещате ли се? Да, това е Шаро, неговото куче. Нека да се опитаме да направим поза куче. Деца, кученцата протягаме напред ръчички и се навеждаме надолу. Изпъваме. 1, 2, дишаме. 3, 4, 5, 6. След като се погрижил за своят домашен любимец и го нахранил, Крис отишъл при своето любимо коте. Хайде да се опитаме да направим поза коте. Така, какво прави кот? Мърка. И какво прави? Навежда се. Първо вдига главичка, за да огледа. И след това надолу. Първо вдига главичка, за да огледа. След това надолу. Браво, деца! Справяте се отлично. Вдига нагоре глава. Задържа така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. След това навежда главичка надолу. 1, 2, 3, 4. Хубаво гръбчетата назад. 7, 8. След като посещава своите любими животни, Крис изведнъж се сеща. Да, ние тук имаме
и една много хубава крава. Хайде сега да се опитаме да направим кравата, деца. Разтваряме леко краченца, сядаме, тикаме първо едната ръка, лявата и хващаме лявата ръка с дясната, докъдето можете. Броим 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хайде сега разтваряме ръце и сменяме. Дясната ръка хващаме лявата. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отлично! След като посетил кравата, той е решил, че ще отиде на поляната, в която се намирала в горичката. Но с какво може да отиде до там, тъй като вече го заболели краката да обикаля, той е решил, че ще вземе своето колело. Вие обичате ли да карате колело, деца? Да, разбира се. Така, лягаме бавно, сваляме гръбчето надолу, дишаме и с краченцата започваме да караме колело. Караме колело, за да може да стигнем къде? В горичката. Пътят бил дълъг и Крис трябвало да кара много колело. Така достатъчно, деца. След като стигнал в горичката, Крис видял една жабка. Хайде сега да се опитаме как ще направим жабка. Чакаме, слагаме ръчички до ходилата. И седим така. Точно така, деца. Браво, едни страхотни жабки сте. След жабката повървя още малко какво да види. Една гъсеничка. Хайде да видим как ще направим гъсеничка. Лягаме по коренче и вдигаме нагоре. Задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6. След гъсеничката, що да види? Една богомолка. Сядаме на краченцата си и слагаме ръцете пред гърдите. Каква богомолка? Броим до 5. Като вдишаме дълбоко. 1, 2, 3, 4, 5. Крис бил едно много добро дете и много обичал да помага на хората. Затова винаги в джобчето си носил различни семена. Нека седнем в поза лотос. Слагаме, прелепваме едно ръче до другото, който колкото може и както му е удобно. Слагаме ръчички пред слънчевия свет, тук пред гърдичките. В ръчичките ни има семенце, което Крис много иска да посади, за да има много нови растения в гората. Но първо, преди това, трябва да загреем семенцето, за да може да порасне по-бързо. Правиме хубаво гръбчетата
И започваме да загряваме нашето семенце. Търкаме длани, търкаме длани, търкаме длани. Семенцето порасва и стигаме ръчички нагоре. Порасва. Много високо тъпо. Издигаме ръчичките нагоре. Пъваме едно голямо цветенце. Което какво прави? Разцъфва. Станава една красива роза. Крис поглежда към розата и се възхищава. Леле, колко хубава стана! Направо не очаква. Той се възхищаваше на цветята, но най-много от всичко какво харесваше? Дърветата, точно така. Какво друго има в гората, освен дървета? Хайде да се опитаме да се изправим и да направим по най-лесния начин, защото още е рано да правим по-сложни пози. Поза дърво. Опираме едното краче до другото. Стигаме високо нашите ръчички. Стигаме и поглеждаме нагоре. Задържаме 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво, деца! Хайде сега да направим същото и с другото краче. Спираме отдолу и вдигаме високо ръчички да порасне голямо дървото. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Появил се ветрец. Дървото започнало да люшка своите клони. Надляво, надясно. И се люшнало наляво. Нека да задържим дървото така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хайде сега да се люшнат клоните на другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво, деца! Сваляме ръчичките. Така надолу. И отново сядаме с изправени кръпчета на нашите постелки. Другото, което видял Крис, били едни много хубави пеперутки, цветни и шарени, които обикаляли около него и летяли. Хайде да се опитаме да направим поза пеперуда. Събираме двете крачета и пърхаме като пеперутки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Браво, деца! Справихте се чудесно. След като много ходил, Крис се изморил и решил, че ще си почине. Той е едно малко дете, което много обикалял седнал, легнал на сянка под дървото. Хайде да полегнеме и да починеме малко. Отпускаме се хубаво. Отпускаме крачетата, които толкова добре ни служиха в тази дълга разходка. Първо в двора на баба и дядо, а след това в гората. Отпускаме ръчичките,
главичката, гръбчетата и дишаме дълбоко. Още 3 пъти вдишваме и издишваме през носетата. След като сме си отпочинали, отваряме очи и отново се изправяме леко и внимателно, за да седнем на постелката. Нашето приключение и почивка почти свършиха. Сядаме удобно, отпускаме се, тялото ни е отпочинало, чувстваме се презаредени. Последното нещо, което ще направим, деца, е да вдишаме като пчелички. Нали знаете как жужжат пчеличките? Така. Дигаме ръчичките и запушваме ушичките си с палеца. Слагаме тук, дишаме и усещаме как въздухът, като излиза, издаваме един звук на жужжаща пчеличка. Хайде да се опитаме да сме едни пчелички. Ще го направим няколко пъти, както беше и досега. Нека го направим още 2 пъти. Дишаме дълбоко и издишваме, без да задържаме дъха. Можем да отворим очи, да отпуснем ръчички на коленцата. Искам да ви благодаря, че днес бяхте много послушни, много старателни. Изпълнихте всяка една от позите в йога с много любов. Благодаря ви, че бяхте усмихнати и се забавлявахме заедно. Надявам се да се видим и следващата седмица, за да продължим нашето приключение сред приказките и да станем още по-добри.